like this, biatch. Здравейте, аз съм Искрен Игнатов, това е моят дрифт автомобил. Днес потегнем към Румъния, град Плещи, където ще вземем участие в финалния кръг на румънския дрифт шампионат с моите колеги от отбора ми, Crazy Drift Team. Йордан Миенов Младинов, който се състезава в клас Pro 1 и Преслав Чуаков, който се състезава с мен в клас Pro 2. Надяваме се да успеем да постигнем възможно най-високи резултати в това състезание. Аз си го представях по-ефектно, да. Друго. Няма ли друго? Я ще си старахме коня. Видяхте ли само слава триколка? Не. Ама ако се лееш, ще се... Саша, дай един поздрав. Преска топ ти ли яде от него, бе? Абе да, бе, по принцип, надявах се по-бързо да стигнем, ама решим да спрем да хапнем. Да хапнеш малко. Не от сега. От предния кръг е този стоп. Не знаят дали ще хапнем пак. Надявам се този път, да, зато и съм го оставил същия. Стройно се, че сме тръгнали гладни и ще трябва да си хапваме. Тръгнахме гладни и сега виж как съм си го оставил да си имам още да си хапна. Нарочно съм го почнал на предния кръг и умишлено не съм го сменил за финала. Може ако гладнием да си хапнем. Ако гладни, аз мога да хапам от цялата задница, ти му мисли. Аз имам два за хапване. Ти му мисли. Ти му мисли. Аз ще замълча, че работят двата микрофона вече. Теля? Няма, той ще реши после. Те само кадрите ще ползваш с музика. Защото много глупости се говорят. Не. Two Pepsi, one, който е лимон or something else. Който и? Pink. Розово. Yes. I want woman Пинк drink. за момченци. Oh, no alcohol, yes? Okay. Не, още една лимонада вече. One more from this. One more time. One more time from the pink. One more time. То записва ли са? Аз записвам от тук ръчно го пускам и той само го контролира. Еми айде, единия механик, какво ще кажеш? Аз съм механик, аз съм слута. Добре. Ма цвятко имаш ли ма? Не бе, Швепс. Значи...
се борим за добра квалификация, защото толкова много... Не е много гадостичка пак не. Знаеш къде още отясно още една. Аз ще гледам напред. Край на етапа, чакаме представяне, отиваме да почуваме и са нагласени психически Съгласен да да са... късаме утре. Да. Или поне да се опитаме, де. Еми да починем, аз лично се надявам на добро представяне с... Всички се надяваме, но никой не се надява на лошо. Без инциденти, да няма Без драми. технически проблеми също. Всички коли да стръгнат от тук здрави. Да. Единственото, което ще сменяме, се надявам да бъдат гуми и да наливаме гориво. И някой друг заден панел може само. Той са бели това са бели нормално. какари. Някой в канала да ни каже, че имаме русенски акцент. Ама някои Ние неща за много Блицо трудно ли ще чувам? са. За Блицо казваш, а? Еми, Те им се струва. не знам. Русия като чуе веднага ми блицва нещо в главата. Ще ги покажем после Блицо. A perpetual dream shattered by exceptional thieves. Forget what you think, live for you, resting in peace. Bless. Let's go, yeah, let's go, let's up. One time, go get it, it's yours, let's shine, come on. Yeah, let's go, raise up, that's right. Ride with it, it's yours, let's shine, come on. Yeah, cause we warriors. Yeah, cause we warriors. Yeah, let's go, let's up. One time, go get it, it's yours, let's shine, come on. Yeah, we warriors. Да, бе. Кой да правим? Сега като караме фенерчетата. Пак блиц, човек. Няма си ходим на тази мач. Ай, после го видим Данчо. Последното трасе те го смениха 2 пъти, сега го сменят 3 път и в момента не знаят какво трасе да направят. Не знаят какво точно искат да направят. В момента не знаят какво трасе да направят. Съответно нямаме представа утре какво ще караме и така. От външната страна, от към църквата. Скажи да ти го нарисувам. Да. Не в конца Маркер имаш. Трябва да отиш да го видиш. Аз ти бишера да го Къде да го нарисуваш? С пръст няма, то пък няма прах, няма прахоляк по този бус, къде да фане да го нарисува. Thank you. No проблем. There's a touch and go zone or whatever. Let's just keep it numbered. So number 1 is here, which as usual means that this is the latest point where the car has to be sideways. How it's gonna be all the way. We're gonna use first and second lane of the road. Compared to the drawing is also earlier, but that one is already on the wall. Number 4 is also on the wall. Първия рън, още на първото излизане, масленият радиатор пак се спука. Не мога да знам по какви причини. Налягането на маслото не е преминало 5 бара. Цялата кола се оля в масло. Помъчихме се да обезмаслим, направих втори рън, запали се. Спряхме, ходихме до автомивка да измим, байпасирах масления радиатор и се надявам да изкара състезанието, понеже явно има някакъв лош късмет. Вече колата не е както преди, постоянно има някакви проблеми. Най-вероятно аз съм суеверен човек и най-вероятно е прокалната. Колкото и смешно да звучи. Аз нямам 5 състезания завършени само с повреди
Просто не знам, най-вероятно, може би ще е последното ми състезание, защото ми писна. Ще видим за този сезон. Общо взето ще карам без маслен радиатор и се надявам да няма проблем. Аз се чувствам лично добре, спокоен съм. В първата тренировка имахме проблеми, тъй като бяхме сложили дълъг диференциал по очаквания на това, което видяхме първоначално. Аз лично очаквах да бъде доста по-дълго трасето, но има едно брутално спиране, където нямаше как да стане. Общо взето, да. Аз запалих съедините в първата тренировка и силно се надявах да успея да го съхраня и спрях да карам. Сменихме диференциала с показ. И определено във втората тренировка от всички рънове, които успях да мина, може би 9 от 10 ръна по един и същ начин, без колата да изпитва някакви затруднения. Спрях се веднъж в бетона, но щетите са напълно безобидни и по никакъв начин не пречат да продължим напред към квалификациите. И се надяваме на успешна квалификация най-вече. Утре вече ще го мислям. Само за пази спокойствие, а за мен, както съм казвал доста пъти, едно от най-добрите оръжия в такива моменти е наистина да бъдем спокойни. Хората правят стратегии и се подготвят за квалификация, аз бях заспал до сега. Така, ние успешно преминахме квалификационния ден, като се класирахме да караме в неделния ден, аз лично. Но съм изключително недоволен от съдийското отсъждане, защото първия ми рън даваха малко точки, но имах минимални грешки. Втория рън вече бях сигурен, че минавам почти перфектно през цялото трасе и получих по-малко точки в първия рън. Съответно, това е с цел според мен поне лично. Никой не трябва да се съглася с моето мнение, това е просто мое мнение, че идеята е да карам с Адаша ми от България Искрен Илиев. Идеята е да си бием българи с българи, което за мен въобще не е окей, защото преди моята квалификация имаше човек с по-малко точки от мен. Направи си втория рън, получи 0 точки и изведнъж му добавиха 20 точки над неговите и съответно ме измести в класирането. И така стана, че се нагласи с Искрен Илиев, но все пак сме болни, колата е здрава. Не сме ударили много сериозно, има минимален удар в задница, който може да вкара след малко. И всичко е наред. Кофтото е, че ще караме с българи, а идеята е като сме в друга страна да отстраняваме чужденците, а не ние един друг, но така са решили да им нагласят, така се е случило.
най-табетлийската кола. Тук 2 дена направо се убихме да я правим. Но няма да се отказваме, нали? Каквото е писано. Аз не мога да разбера, аз ли нещо бъркам? Виж хората, на кой им приличат колите и карат. То прилича на Цинко, ако Асенов го извади от някой сметище и се състезава с него. Той има 17 вида скоби. Сега гледах на един колега, няма му споменавам името. Колата на какво прилича? Но тя няма едно с едно скоба, човек. Добро утро на всички, ден е неделя. Дойде време да разкажа как премина и моя съботен ден, но общо взето след първата тренировка, както казах, сменихме диференциала. Втората тренировка нещата бяха доста по-добре. Опитах се да затвърдя някакви минавания по трасето, които да гарантират една прилична квалификация. Долу-горе така се получиха нещата. Имам 71 точки в първия рън и 78 във втория рън, което ме отрежда на 4-та позиция от 33 пилоти в нашия клас. Всичко за момента е наред. Настроението е топ, колата е окей, всичко прегледахме, успяхме да видим, че нямаме някакви проблеми. Стискаме палци през целия ден да бъде така. След малко отиваме на брифинг, хвърляме гащеризона и почваме с тренировките. Това, което ще опитам днес да направя, да уточня чейсовете, тъй като литрановете ще бъдат близки до тези на квалификационните, така че малко повече тренировки и работа по чейса. И с малко късмет и едно константно каране смятам, че ще успеем да постигнем добър резултат. Стискайте палци, ще се видим малко по-късно. За мен състезанието приключи в момента. Не много успешно, след много кофти съдийско решение, което ме поряза изключително тежко. С батала ми с съдаша министра на България, след като той ме блъсна. Съсили ме в бетона, ударих се в бетона, прекрати ми линията и карането по трасето. След дълго обмислене на съдиите, взеха решението, че трябва да загубя аз. Отидох да го опитам защо. Двама от съдиите бяха на мнението, че трябва да продължава аз, но главният съдия е казал, че трябва да продължи той. Не знам поради какви причини.
Няма значение, но не беше окей да се случва по този начин, защото той караше по-добре от мен през трасето, но направи грешка, която трябваше да го занули и реално да продължава с напред. Но така са преценили, така са направили. Продължаваме напред с високо вдигната глава и сме готови за следващото състезание, което ще бъде може би чак до година. След One More Time на топ 16 допуснах лека грешка при старта и оставих опонента може би малко да ми дръпне още на initiation. И може би това е било грешката, която съм допуснал в втория батъл, който е за One More Time. С тези ресурси, с които разполагаме и с тази кола, това успяхме да направим този път. Следващия път ще бъда по-подготвен и се надяваме на други резултати. Състезанието за мен приключи. Това е финалният апдейт. Както виждате, характерната усмивка липсва или всъщност поне не е толкова изразителна. Какво се случи? Напатаваме на топ 32 в първия рън, когато бях лид. За огромно съжаление, още на първия транзишън, лявата полоска се скъса и съответно получих 0 точки за ръна. Получихме 5 минути да я сменим с екипа. Момчетата веднага бяха тук, докато се върнах. За нямаше 5 минути сменихме всичко. Колата беше готова, за което благодаря на целия екип, целия отбор и абсолютно всеки един, който помогна с каквото можа. И общо взето трябваше да се случи чудо във втория рън. Давах всичко от себе си, направих добър чейс, но опонента не сбърка лида или поне не го сбърка до толкова, че да бъде зачетен като 0 точки. И така, с малко лош късмет отпаднах в топ 32, което всъщност ме извади от битката за подиума в годишното генерално класиране. Мисля, че оставам или на 4-та или на 5-та позиция. Все още карат колегите, но така е трябвало да стане. Аз не губя мотивация и настроение. Поздравявам всички за това, което свършиха, целият отбор. Абсолютно пак искам да кажа благодаря много на всеки един, който ме подкрепи и помогна за това да се сам. Този сезон на това ниво, на спонсори, приятели. На цялото ми семейство. И общо взето това е, което искам да кажа. Продължавам напред със същата мотивация за развитие. Сезона в Road Drift приключи, но за мен остава още едно състезание, което ще бъде също много важно за мен. Ще опитаме да вдигнем нивото и след месец, от 3 до 5 октомври, ще взема участие на Drift Kings в Гърция на писта Серес, където се надявам да се представим подобаващо и да представим, разбира се, и България, и Русе на едно добро ниво. Стискайте палци, ще ви държим в течение. Още веднъж благодаря на всички. Гледайте, абонирайте се, харесвайте видеята, пишете коментари и не спирайте да ни подкрепяте, защото вашата подкрепа е много важна за нас. Аз да добавя, че на 12 октомври в град село Буковци на летището ще има благотворително събитие за едно детенце, в което най-вероятно на всички наред ще вземем участие и ще подпомогнем каузата, целият отбор най-вероятно. Да, ако при мен също, ако всичко е наред след участието на писта Серес, също съм казал, че ще взема участие и ще отида да подкрепим една благородна кауза, с което да приключим сезона така с добро настроение и с каквото можем да помогнем на хората, които се нуждаят от каквато и да била помощ. 12 октомври в село Буковци на летището, който иска да ни види, да запознае, да си говорим, да обменим теми, който и да е било, може да го направи там. Лайк, шер, сабскрайб, камбанки и т.н. Crazy Drifting. И хайпотона да се цъка постоянно. И през Drift канала не забравяйте всички сапорт, яко следва битката на шампиона. Дано поне той да успее да отстрами отбора.